Всеки да се запознае с отчета и да го погледне. Ама то сега О, не, моля ти, не. Чакай Не така. Наистина, нещо друго. Всичко, което е свързано с тялото. Ама знаеш ли качествени Там какво парата си е регламентирана, Ще фиксирана. тебе да те мачкам. Никой не може да я вземе. Ама трябва да вземеш тук някъде при нас. Нито пък да си я присвои. Това, което е... Уважаеми гости, изправете се за химна на Република България. Приятели и гости, добре дошли на нашето малко, но сърдечно пътешествие от буквите до бъдещето. А сега нека приветстваме с аплодисменти и героите на нашия празник. Всичко започна преди 7 години. Страници, по-големи от вас и мечти, които едва се събираха в главите ви. Толкова ли много време мина, откакто за пръв път дойдохте тук? Сякаш вчера беше денят, в който пристъпихте прага на любимото училище, а днес вече трябва да се разделите. Сега сме по-високи, по-умни и определено по-добри в споренето за оценки. Кой би повярвал, че след 7 години контролни, домашни, сутрешни знаци и поне 400 пъти, госпожо, той ми взе химикала, ще кажем, почти сме готови за 8 клас. Учителите ви казаха, че ще пораснете. Родителите ви казаха, че ще стане по-лесно, а вие си казвате колко остава до междучасието. Преминахме през уроци, изпити, онлайн обучение, спорове за оценки, но и през безброй забавни моменти, смях и истински приятелства. Пътешествието беше пълно с приключения, понякога бурно, понякога смешно, но винаги заедно! Ти,
шегите, той е един изминат път, дълъг, някога труден, но е изпълнен с растеж за всички тези години. Научихте буквите от А до Я. Кога е основана българската държава и как да се прави, че не гледаме телефоните си почина. Седми клас не беше просто още една година. Той беше границата между детството и нещо ново, по-голямо. Но нека да забравяме и самото начало, а именно... Първият клас беше най-труден. В началото буквите не се обичаха, бяха разкривени. Пръстите ни вечно изтръпнали от писане, а за смятането пръстите не достигаха. Но когато станахме второкласници, научихме таблицата за умножение и деление, събирахме и изваждахме, докато се запознахме и с правописа. В трети и четвърти клас се запознахме с човекът и природата и човекът и обществото. Научихме имената на много български ханове и царе и ви уверяваме, там и ще останат. Благодарим! Беше ти песен, капаха листата. Станете запис с приятен глас, отворихме сърфил вратата и влязохме за първи път в час. Молихме се ден след ден, година след година и всеки час научавахме по нещо ново. Много трудно се срещахме, но не се изплашихме от тях. И вече знаем, че с труд всичко се постига. Когато дойдохме тук на училище, за нас не започна веднага на училище. Учихме рибни познати птици, звук в анализ, плюс, минус и равно. Учихме ние бавно основно. Когато квадратче уравнение, ни преподаваха с много търпение. Симеон тук църквал, археологическата битка и жителната битка. Слънце, планети и електричество учихме ние в голямо количество. Сили на трен, валежи магнити, учихме ние той упорити. Сбор помаляемо върху прилагателно, учихме ние много старателно. Пейзажи, портрети ние направихме, песните носите ние не забравихме. Последният учебен час започва. Класът не станете режи, помагате условно магаза и подсъща на тези мъжи. Кандидат се върнете като манист и гадат нещо нашите сърца. Прокурът се героят президента и с учени и озаряват нашите лица.
разтворената загадка. Скъпа госпожо Братанова, благодарение ви, че ни научите да четем, но най-вече да вярваме, че броенето започва от едно, но приятелството от сърце, че дори грешките са част от пътя, стига да си готов да ги поправиш. Никога няма да забрави вашата усмивка. Тя ни посрещаше всяка сутрин и ни казваше без думи, тук си у дома. Вие не бяхте просто учител, бяхте нашата опора, нашият втори родител. Когато паднахме, вие ни вдигахте. Когато се колебаехме, вие ни окоръжавахте и за това от сърце благодарим. Приемете нашия подарък.
График и формули изпадна в пуста дилема, а той с едно действие решава проблема. Почна грамота за учителя потомък на Ахмед се връчва на господин Тодор Тодоров. Надпред повод прави пишения покрай алгоритъм и само шумнички, гласова, как да изкараме енергия. Почета грамота за учител с най-добро равновесие, но и прекаш и търпение се връчва на господин Антон Баракев. Като грамота беше много повлиян се той, когато му пита въпроси да разбере Първа и Втора световна война, а нашата глава да не стане така. Години векове и шибни подред, а ръцете ми едва движим напред. Но първо за всичко на той, Богът не рязко заминава и само надеждата за мир го примеря в моста. Почна грамота за учителя на Тома на всички славове и царете нашата история и разпочнете на историята и времето и физическото съчетание с първи от след следващото да се видите. Учител, чудо, с мисия свята, да превръща хлапета в хора с мисъл в главата. Четете, пишете и внимавайте, повтаряше тя, а ние гледаме в мъгла. Сега сме праснали и уж ученици големи, докато дължим тия мозъчни схеми. Зато и нека е траска на сърце за жената, която дава криле. Почета грамота за учителя, вдъхновител и вдъхновяващ, се връча на добра Йоан Пъртама. Почна грамота за изключителното и понякога магическо умение оценяването на света на четвъртокласниците получава най-възпитаният и креативен учител госпожа Стоилова. Почна грамота за смелост, справяне с ежедневни битки, като кой ми взе молива и майсторско ръчене на почерци, с които дори професионалист не биха се справили. Получава госпожа Деница Мирова, най-добри тази За нашата любима класна ръководителка и учител по английски език, който владее както първомената в английския, така и високите приема числе. Професионален менеджер. Влезе ли в час, тя вече пищи, не е отзова, защото не обича нали. Извадете лист да почва деня. Изпишете текста, завършва часа. Тя не гони, натискам, заринива редо, но всичко това е чиста доброта. Това сега много парад и включваме тази грамота с заряд. Грамота за нашата любима класна ръководителка и учител по английски език, която владее както първомената в английски, така и високите умения по съвет. Професионален менеджер на Кауса се научи на госпожа менеджер.
Към господин Тодоров, числото 3 е равно на... Може ли жокер за тройка? Нещо беше 22/7. Грешно. Защо? 22 делено на 7 колко е? 3,4. Защо да е грешено? Към господин Тухов. Било ли обречно на правителството да възстане от самото си начало? Може ли да отговоря както ви ми отговаря? О, стига де! Точно сега, това ли намерих да ме питате, господине? Не съм се подготвил точно за днеска. Обречен брега. От самото си начало. Към госпожа Милева, колко е 5 на втора степен? Не за четвърти клас, 25. А вие как отговаряхте 5 на втора 10? Защо са наречени Емилия Драгhi героите? Ами, чакай малко, тя се самоотговорила. Госпожо, ти бяха тея. Госпожо, ти бяха тея. Емилия Драгhi, защо са наречени така? Защото това са българи, намиращи се в чужбина, които живеят в мизерия и също време се борят за свободата на България, извън пределите на България. Благодаря. Към господин Бражев. Какво ще стане, ако фотосинтезата спре за ден? Ако? Фотосинтезата спре за ден. Ами, няма да има нищо, просто всичко ще изчезне. Към госпожа Богданова, сватбения марш е написан от... Сватбения марш е написан от... Айде им да дадем сладолет, после Обиди да съм ви, че не искате да пеете цяла година, как пяхте при мен, душата ми разпускате. Днес, защо се срамувате, не знам, вие да можете. Пейте. Сватбения марш е от мен да основа. Да! Към госпожа Стоилова, колко на брой са буквите в нашата азбука кирилица? Ти да видиш помощ от приятел, може ли? Към госпожа Колева. Колко е опция брой казане на гласа? Честно да отговорите ли да скрият? Честно. Сами май бяха 3. Толкова или повече? Или по-малко? Виж кажа. Хайде да я. Само ще му Към госпожа Основа, каква е разликата между Уил и Биг Гоните? Какво е за тази знаеш? А може би и двете са за бъдещо време. Едното се използва, когато сме сигурни в твърдение за бъдещо време, а другото, когато е просто предположение. Официално си очаквам подаване. Той запуква. Това за по-късно ли ще бъде? И сега, нека се върнем към съществената част, за която сме се събрали днес. Нека поканим госпожа Ирина Колева, директор на Основно училище Васил Левски, с приветствена склона.
Днес сме се събрали, за да отбележим края на още една успешна учебна година. Време, в което с усърдие, търпение и усилия всички заедно вървяхме напред. Годината, която оставяме за гърба си, не беше без предизвикателства, но именно те ни направиха по-силни, по-сплотени, по-уверени в себе си. Видяхме как учениците растат не само на ръст, но и в знания, отговорност, стремеж и успех. Видяхме как учителите с неизменна отдаденост и търпение вдъхновяват, насърчават и подкрепят всяко дете. Видяхме и вас, родители, като наши партньори, които стояха зад децата и зад нас. Искам специално да поздравя всички ученици, които се трудиха, постигнаха високи резултати и се отличиха през тази учебна година. Вашите успехи са гордост за цялото училище, но и на тези, за които не всичко беше лесно, не спирайте да се борите, защото всяко усилие има смисъл. Днес е един емоционален и тържествен ден. Денят, в който с усмивка и малко тъга изпращаме нашите седмокласници. Това е последният ден в нашето училище. Училището, в което израснаха, направиха пълни първите си крачки в знанието, създадоха приятелства и спомени, които ще носят със себе си цял живот. Скъпи седмокласници, днес вие не просто затваряте една страница, вие завършвате важен етап от живота си. Вярвам, че ще запазите в сърцата си топлината на класната стая, смеха в междучасията, уроците и буквалния и житейския смисъл, които получихте тук. Пожелавам ви смело да поемете по новия път в гимназията, в нова среда, с нови цели. Продължавайте да мечтаете, да учите и да се развивате. Бъдете добри хора, защото това е най-важното, което училището се стреми да ви даде днес. А на вас, ученици от по-малките класове, поздравления за успешно завършената година. Насладете се на ваканцията, съберете сили и вдъхновение, защото следващата учебна година ще донесе нови предизвикателства и възможности. Уважаеми родители, благодаря ви за труда, търпението и сърцето, което влагате всеки ден. Родители, благодарим ви за доверието, подкрепата и партньорството. Скъпи ученици, сега е време за почивка, след мъничко обаче, заслужена и необходима. Нека ваканцията ви донесе радост и нови приятелства, вдъхновение и незабравими моменти. Пожелавам на всички весело лято и щастливо, изпълнено с усмивки, а през септември с нови сили ще продължим заедно напред. Скъпи седмокласници, вратите на нашите училище ще останат винаги отворени за вас. Ще ви чакаме с усмивка, когато решите да се върнете, дори и само да ни кажете здравей и да споделите на къде ви отнесла от живота. Благодаря ви за вниманието и на добър час. На финала искаме да изкажем нашите най-искрени благодарности на хората, които бяха до нас през цялото време. Благодарим на учителите за търпението, за знанията, за всички пъти, в които не се отказвате от нас, дори когато ние почти се отказваме от себе си.
Нямат удостоверение. Няма дипломи, няма удостоверения. Ако кажа, мога да кажа, че са завършили. Но те са завършили, да. Те заслужават да бъдат завършили. Добре, моят управител да ни асистира. Започваме с Християн Рабов. В този клас всички ученици на 100% могат да носят лека отличие, защото всеки има в нещо, което е отличен. И най-отличен и по-отличен от други. Така, Алекс, заповядай. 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 Хайде сега една снимка. Хайде се вижда от тук. Благодаря. Колкото мен драхи по-високо. Заповядай. Няма проблем. Колкото ти е нужно. Много браво, Мария. Първо започваме с дамите все пак. Благодаря. Слава, Владимир. Айде, машино. Благодаря. Бойски, заповядай. Димитър Робов. Даниел. Много. Аз искам да добавя нещо. Изминалите всъщност няколко месеца имах възможността да бъда класен ръководител на този прекрасен клас. Въпреки абсолютно всички препятствия, да наричам, през които минахме, искам да знаете едно, вие вече сте сигурни в това, но вашите деца са просто прекрасни.
И наистина на мен не ми остава да я пожелая абсолютно нищо друго, освен много щастие, много късмет за успехите те могат, заради това ги казвам на последно място, защото това е пределно ясно. Още веднъж благодаря. Благодаря и на вас тук присъстващите, които уважихте и техния, съответно и вашия празник, защото това е празник за вас. Освен да кажа на добър час, наистина друго нищо не ми остава. Благодаря. Да се вмъкнем малко в програмата. Към учениците това, което искам да им кажа, част от него съм го казала. Но това, което ви посветих и подарих, а имам още много неща да ви казвам. И както винаги, аз ще бъда толкова пред време. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря ви, че дишах с вас. Вълнувах се с вас. Плаках с вас и се смях с вас. Обичам ви безкрайно много. Желая ви на добър час и покажете това, което можете, а вие можете много да ви кажа всичко. Благодаря ви. Ученици, уважаеми колеги и гости на тържеството, всеки днес е изключително развълнуван. Един завършва, другия се радва, че детето му завършва. Класните ръководители сме щастливи, че изпращаме още едни успешни ученици. И тук има един човек, който трябва също да бъде поздравен, както всички, които много се трудиха. Позволете ми от ваше име, от името на колегиума и на учениците и на родителите, да изкажем една много скромна благодарност към директора на нашето училище, госпожа Колева. Уважаема госпожо Колева, изразяваме благодарността си за вашите усилия да развивате училището, да му осигурите отлична организация и научна основа и да подбирате най-добрите учители, които да го превърнат в желано място за учене. Като вярваме, че и занапред ще продължите да работите все така успешно и всеотдайно. Отправяме нашите най-искрени поздрави към вас. Днес, в края на една трудна учебна година, искаме да изразим своето уважение и признателност към вас за постигнатите през годините успехи, които са плод на всеотдаен и упорит труд. Приемете нашите сърдечни пожелания за здраве, щастие, вдъхновение, ентусиазъм и още много и по-големи професионални успехи. Бъдете целеустремена, упорита и креативна в начинанията, които подемате и целите, към които сте се устремили. Благодарим ви. Много благодаря, скъпи ученици и колеги. За мен това наистина е признание, защото знаете, че тази година постигнахме изключително резултати. Един от тях е откриването на STEM центъра, който беше мечта за нашето училище и ние сме първите в града с този STEM център. Също така тази зала, в която се намираме, е изцяло подновена, както ви прави впечатление. Кабинетът по трудово също е подновен и още други неща предстоят, които ще ви споделим следващата учебна година. За сега, нека да се насладим на тези прекрасни седмокласници, защото те заслужават. И празникът да продължи, след това весела ваканция и бъдете здрави! Отличниците може да дойдат отпред. Заповядайте. Ще на вас другите. След това другите отличници, които имат други постолетни. Те си знаят. Не се виждат от тази.
четвърти клас, ама и аз пък не си давам